Върха на планината. Как мина денят ти днес, моето момче? Скучно беше. С мама учихме уроци и четохме книга. Това е толкова скучно. Искам да играя. Ами остана малко време. Не сме те спрали да играеш. Просто искахме да се научиш да се трудиш. Имал си време за игра. Децата учат докато играят. Хората учат цял живот. Искам да си изградиш навици. Положителни навици. В една книжка им казваха атомни навици. Сега аз да можех да чета и да уча разни интересни неща, но имам по-малко свободно време. Верно, може би в училище информацията да не се поднася по най-интересния начин. Виж, човек цял живот се катери по стълбата на живота, търсейки баланс между работа, удоволствие и хармония. Искам да ти разкажа една история за лека нощ. Готов ли си? Да. Да започваме. Представи си сега моето дете, едно малко дете като теб. Отишло е с родители на планина. Майка му носи в нейната раница дрехи за преобличане или ако му стане студено, яки. Носи му лепенки, ако се удари, шапка да се пази от слънцето, слънцезащитен крем. Татко му носи храна, вода, а понякога и детенцето, когато се умори. Качва го на раменете да вижда от високо. Детенцето не носи нищо, леко му е. Тича напред, гледа цветята и пеперудите, яде диви ягоди и малини. Пътят изглежда лек и приятен. Успява с лекота да стигнат до билото на планината. Представи си сега стара планина. Горе като се качиш на върха става равно и ходиш леко по билото. Има страхотни гледки и виждаш надалече. Сега си представи, че пътя към върха е пътя на живота. Докато аз и мама сме с теб и носим тежките раници, ти можеш да бягаш нагоре с лекота, разбираш ли? Да учиш, да спортуваш, да четеш, така че като пораснеш да си минал трудната част от живота и да вървиш уверено по билото. Нека ти разкажа сега и друга история. Представи си сега, че само си играл като дете, че дори не си започнал твоя път към билото, че си вече по-голям и решаваш да тръгнеш тепърва по твоя житейски път към планината. Но майка ти и баща ти не са до теб. Ти сам носиш двойния багаж, дрехите, храната и водата. Няма кой да те води по пътеката. Може да се луташ, да губиш пътя и пак да го намираш. А може никога да не стигнеш догоре. Горе на билото ще си изморен. Може никога да не видиш красотата и да усетиш пространство и свободата на един планински връх. Да не намериш хармонията. Колкото по-късно започнеш твоя път, ще става по-трудно. Представи си сега, че си започнал да изкачваш планината, но освен твоята раница носиш и дрехите и храната за твоето дете. И когато то се умори, ще иска и него да носиш. Пътят вече не изглежда толкова лесен и лек. Колкото по-късно започнем своя път, ще става по-трудно. Аз, ако бях на твое място, щях да се възползвам от това, че с мама сме още млади и силни. Щях да се опитам да изкача колкото се може по-нависоко, докато има кой да ми помага. Да се трудя, да уча, да спортувам, да чета книги, да може по-късно да ми е по-лек живота. Да се открият пред мен новите хоризонти от върха, да виждам надалеч. Всеки ден по малки стъпки с постоянство и упоритост. Така се стига до върха на планината. Може да има изкачвания, почивки и дори спускания, но ако останеш фокусиран, всичко ще бъде наред. Има една много хубава българска поговорка. На каквото си постелиш, на това ще легнеш. Сега разбрали с мама защо искаме да се научиш уроците и да четеш книжки. Всеки ден по малко. Искаме да имаш по-лек живот, като пораснеш. Ще има много време за игра, почивка и любознателност. Искам да чувстваш нашата подкрепа и уверено да вървиш напред. Хайде сега заспивай, да се починиш добре, че децата растат най-бързо, като спят. Лека нощ!